до кровата. А Юрусе, а до варуш. А Миге? Thank you.
Thank you.
Hadi asırmayız ki çeki burada sana bir en güzel gelin gibi el koyayım. Hazır mıyız? En güzel gelin kimde? İster. Hiç var damat kimde? İster. Hiç var gelin kimde? İster. Hiç var damat kimde? Oh,
밤에 다시 만나자. 뮤비우 따위세 느낄래 밤에
što disko dešao kolegi Sigiro. Ajde! Специално за Булката от нейната приятелка. Един хубав кардарашки кичек, колега Девятка. Чоркяна, айде бъпро, чоркяна. Девятка, нещо за твоето. Ici.
А повичате още о Георги Данил Данев със съпругата си. Обарвали ме са из меча да ги не дадам работите си. Аз ме барабил, аз ги му състигме ме. Георги Данев го дори не дадам сега със съпругата. Ако на гледа, ме бореш ме. Айди, сол мажор, барабали фамилия, специално за Георги Данев. Рунду си кол, Георги! От Русе! Барвало ме, дай силу, ек буди бари, народи ме, я корона, само добро састипе. Варвало ме, дай сил, ек бути вари. Също така за желята, специално за цялата компания, бъдите живи и здрави. Народи ме, я корона, само дома роза стипе. Барвали па Илья дае Евролета камине. Та родине и е корона, само дома роза стипе. Барвали па Илья дае Евровена Калтине. Та родине и е корона, само срасти ме. Ако вича, вича, още листра. Да бъде да дам стига, поздраво си, о Николай, поздрави Дилес. С малко хубава циганска музика. Айде се изтра!
Şana. Ha, doğru. İzler misin? Krasik gibi.
Три! Да, искай!
Čekaj ti, ja nema da stane moja strana. Ajde, još te vidoš. Te ne skače za te, pobaka i skače. Ajde, još te vidoš. Eko! Dobili ste? Nemajte da ne saburite neko i da pamete. Hajde si ga, jedno, dve, tri! Izvike, majke se baš tasli da donesat ka barato na orkestra. Da определим датата. Как се казваш? Сибел, ти си наред. Твоята сватба ще се рими. Айде една снимка с булката. Следва разрязване на тортата. Sai vi? Grazie, bravo. Andiamo. Casa Cenden, Shaban, Shaban Agamda. Yüzlüğü para Shaban Agamda, sağ olsun, var olsun. Geçen sesim Agam, Shaban Agam. Hadi müzik akalı, na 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 na, sıra. Всички мариончета и мариончета, я продължавам.
Zelenaya, i to je dva mura, uaj ne saje, i to kje kame vama. Zelenaya, i to je dva mura, uaj ne saje, vaca ne gereza. Kasi ti ta, ta ide, na ta ide. И тега, ако обичаме дансите, да заповяда Сикчето. Айде, Сикчо! Сашко! Сашко, ако сега ги предлагаш, айде, ако я си продължаваме оригинална мелодия. Айде, Сашко! Йо-хо! Поздрава специално звучи от Антон за най-красивото семейство на 20 години. Или не, рата ми е, кажи ми да, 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 или не, рата да ми е. Айде, Кузма! Sonra da kıyı başlayacağız. Kimse gitmesin, kırıncısı olacağımız. Herkes burada kalsın. Şöyle Balak'tan geçeyim, durdum ama anlayamadım Türkçe.
Ayrıca onlar için güzel bir oynaması ben de yapalım. Hadi bakalım. Bu da domino. Bütün alkışlar gelsin Erol Taşagam'a. Alkış alkış. Thank you.
Evet çocuklar, çabuktan alın, bir dakika basın, dakika basın. Hemen dakikaya başladık. Mikrofonla başladı. Benji. Benji dolu. Ali Agam'la. Başlattı da. Volkata. Tomareti. Ako bonjour. Efekti de kolega. Kuzman Çop. Efektleri başlattı. Evet. Duy sahibi dinleyici. Vay silamızı müzikata. Şakaka yavrı medvana. Vay silamızı kamerata. Ако може кръстника, кръстник, 20 лева за тебе, бате. И така, и 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Evet, olabilirse Ali Agam'ın ailesi buyursun oynamaya. Sus Macuz. Stop. Hilada Leva Tutuka. Hiljada, hiljada i sto, hiljada i dvesta, i trista, četristotin, petstotin, šestotin, sedemstotin, osemstotin, devetstotin, 2000 leva od tatko na bukata, od insedijeta. Ako mi će nas zetja, semestru to, da se pojavim, satovajte. 2000 leva! Тамо. От майката брашни халки. Камерата да взема. От майката брашни халки. За малото семейство. Живи здрави. Küçük kolegi. Ako bir çok milyon yaptım. Buradan singa. Harika Antonio. Yes.
сега продължаваме. Си. А, мет от Холандия. Тамам, окей. Пустим си. Аз телефона, ако можеш, ага, да дърдут. Микрофонът чеки, не е джима. Ако не бъдам, вала и бъдам микрофон. И така, от Амет от Холандия. Първи братовчет. На батко ми Али. Да е жив и здрав. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева. От братовчета, от Холандия, жив и здрав. Специален поздрав за Холандия! Браво! Yes! Сега продължаваме. От Холандия, от бати Силиван. И от зет му и дъщеря му също така. 400 лева. Няма да ги е. От Айсел и от Рашко. 30 лева пара. А, не, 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 не. Сал се нарварал сонар. Кечек, колдже. Айди, ди, хубав, кечек, за тях се комшите. Хей! А сега идва брата на булката, Муслито, мой приятел. Карло, ай, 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 и хубав кише, колеги, от брата на булката от Бузито. И да паса друга. Хайде! Хиляда до тога и да кеда продължава от брата на булката от Мусито. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000 лева от брата на булката от Мусито и един златен пръстен за булката специално по мръчка. Много са ти 100 000 лева. Две хиляди лева пара, дава брата на булката, един златен пърсен за булката. Ау!
За Атамана, света, света знал, за Антони, за Розе, за моите приятели специално, Баба Сурда! Каза, че ще става на баба. И всички, ако обичат от Росе, от Русе и от Силистра, да заповядат мъжката страна. Ако обичат да заповядат беда сега, мъжката страна. Няма време, защото има още 2000 лева от майката, таткото, мазета. За малкото семейство, живи и здрави! А сега кой идва, батко? Казва кръстника, кръстничката. Али бака, видам сега. Тя нам казваш. И така, току-що пристигна кръстника, мой приятел. Елит от Мазбърш, казваш ме. Али Бакалон? Елел съм на мене, теб си пара. Сто! Песа! Триста! Четиристотин! Петстотин! До тука 500 лева от кръстника. От кръстника за малото семейство. Един хубав нов хиджек, оригинален. Десотин, толкова съм, шестотин. Седемсотин. Осемсотин. Деветсотин.
1000 лева от Кръсника до тъга. Специално за Висбаден, Фолкинга. За Висбаден и за Фолкинга. 1000 лева от Кръсника. Кажи брат, чета ми какво искаш. Дай ми сон, или вади я си сон. Там някъде. Сами ми де, или де, или де, че кръсна так, или де, или де. Сами ми де, или де, или де, че кръсна так, или де, или де. Ой, дама на сами ми, ой, дама на яко, ой, дама на яко, ей. Ой, дама на кръси, ой, дама на яко, ой, дама на кръси, ой, дама на кръсиче, ой, дама на еврето се. Ой, дама на кръси, дама на яко, ой, дама на яко, ой, дама на яко. Хиляда, но тук от кръстика и от кръсичката. И, а, 1100. Хиляда и двеста. Хиляда и триста. Хиляда и 400 лева. Други има ли? 1400. Печетни какво? Чакай ма. От кръсика и от кръсичката. 1400 лева. Бабача. Кичеката продължава! Ао, шест, шест. Ао. Ао. Нордрама. И тогава поздрав е много специален за семейството на Зетия и на блоката. Кичека, кичек. Айде същата. Хапи баба! Happy Mama, Happy Mama, Happy Mama. Свирам, защото няма време, имам и много хора, закъсняваме с ракията на Наймас. И тега, от кръстика и от кръстичката, още един подарък, как се казва това? Колие. За булката. И гривна. Колие и гривна. 1400 лева пара, колие и гривна. На стойност 350 евро. Живи, здрави! Браво! Браво, братчето ми! Час за кръсничката и тега продължаваме за кръсничката. Оригинално бабача, бабача, бабача. Айде бабача, колеги. Бабача. Айде, Русе! Бабача! We'll be right back.
živi izvod, pojďte se mejsno. Vidí, jak to může. Ale jako tím nejde, bavě, nejde, zkusil bavě.